настъпването на 2009 година светът влезе уверено в края на първото десетилетие на 21 век. Технологичният прогрес ни носи немислими за хората от съвсем близкото минало удобства. Ярките примери – мобилните телефони и интернет. Но дори и ние, тези, които се считаме за върха на еволюцията, в студените януарски дни се оплашихме, че можем да останем без ток, топла вода, отопление. Зависимостта на почти цяла Европа от руския газ и настъпилата заради спора между Русия и Украйна криза поставиха ясно и категорично въпросите. Ставаме ли заложници на енергийните компании? На техните интереси, продиктувани от държавна политика или чиста меркантилност? Много бързо изплуваха и спомените за цената от $150 за барел петрол. Ами когато петролът свърши? Очаква се това да стане в следващите 30 на години, но някои прогнози сочат далеч по-кратки срокове за изразходване на познатите до този момент залежи на черното злато. Затова редица правителства обявиха задвижване на плановете за масово внедряване на алтернативни начини за здобиване с енергия. Но защо чак сега? Велики учени като Никола Тесла още в края на 19 и началото на 20 век са разработвали начини за здобиване с електроенергия и то безплатна. Теориите им са изключително успешни, но мощни корпорации още тогава поставят алчността си на преден план. Учените са преследвани като еретици от инквизиция. В невъзможността си да развият идеите си, те са принудени да се откажат от преследването на мечтата за всеобщо достъпна енергия. Тази тенденция продължава и до днес. Парите, както винаги, са поставяни над бъдещето на човечеството. И все пак открито се говори за енергия от природата. Популярност напоследък доби извличането на ток за широко потребление от така наречените елементи на живота – земята, слънцето, водата, въздуха. Геотермална енергия се извлича още от 1904 година, когато италианският принц Пиеро Конти тества първата подобна електрическа станция. Токът стига за запалването на 4 кружки. Към днешна дата обаче страни като Филипините и Исландия ползват топлината, идваща от недрата на земята, за производство на 15-20% от енергията за масово потребление. В Съединените щати в областта The Geysers се намира най-голямата група от геотермални станции. В общи линии системата работи последния начин. Горещите подземни води се извличат и пускат в течност с много по-ниска температура на кипено от водата. Това води до образуване на пара, която задвижва турбините, произвеждащи ток. Геотермалната енергия е достъпна 24 часа на ден и е независима от други видове горива. 20 декара за мегаватт е съотношението площ-мощност при геотермалните електроцентрали, при атомните то е 30 за мегаватт, а за топлоелектроцентралите е над 70. Хидроелектричеството или енергията, получена от гравитационната сила на падаща или течаща вода, е най-широко разпространения начин за получаване на електричество от възобновяеми източници. На 20% от произведеното електричество в цял свят е дело на водно-електрически централи. Елиминирането на зависимостта от фосилни горива прави водата чудесна алтернатива за производство на електроенергия. Към момента от това най-сериозно се възползва Китай, където потреблението на ток логично е огромно. В най-населената страна годишно се произвеждат 563 тераватт-часа електроенергия чрез водни централи. Канада и Бразилия допълват топ 3 с поблизо 350 тераватт-часа. Също в Китай се намира и най-голямата енергийна станция в света, чиято модернизация трябва да завърши тази година и мощността й да набъбне до 22 500 мегавата. Критици споменават разрушаването на водната флора и фауна при строителството и експлоатирането на водно-електрическите централи, но при полагане на необходимите усилия тези поражения могат да бъдат избегнати, коментират експерти. Значително намалено е изпускането на вредни емисии и газове. Като източник на енергията на бъдещето в два аспекта, изследователите определят световния океан. Първият се състои в прихващането на енергията от големите вълни. Опитите да се прихване енергийният трансфер по уста, вятър, атмосферно налягане, вода датират още от 1890 година. В Португалия вече го правят. 3 специално оборудвани машини с мощност 2,25 мегавата събират енергия само обикаляйки между вълните. Скоро броят на машините ще нарасне до 25, а капацитетът им ще стане 21 мегавата. Разработки в тази насока се правят в Великобритания, Австралия и Съединените щати. Потенциалът на океана застрашава сериозно лидерството на енергийните компании в близкото минало и опитите за разработването на този потенциал е бил туширан в зародиш. Документирано е решение от 19 март 1982 година, с което британска правителствена комисия спира опитите за извличане на енергия от вълните, без да дава обяснение за позицията си. Сега обаче търсенето на заместители на въглища, газ и петрол взима връх. В
тази връзка е и едно много интересно хрумване за използване на единствената форма на енергия, идваща от относителните движения в системите Земя-Луна и Земя-Слънце. Природният феномен приливи и отливи отделя енергия, която е на практика неизчерпаема. Затова и се правят опити за консервиране на тази енергия. За сега значим успех в тази сфера няма, но перспективите са повече от добри. В множество точки по света има потенциал за оползотворяване на мощност в рамките на 10-15 до 20 000 мегавата. В Охотско море е изчислен капацитет от 87 000 мегавата. Вятърът постепенно също заема водещо място сред алтернативните източници на енергия. Вятърните генератори, които вече могат да се видят дори и в България, използват изцяло силата на въздушните течения. На практика силният вятър задвижва перките и процесът за производство на електроенергия. Теоретично, превръщането на кинетичната енергия в механична и оттам в електричество може да захранва с ток целия свят и дори да остане резерв. Не случайно множество държави въвеждат все повече от така наречените вятърни мелници. По този начин Дания, например, задоволява 19% от енергийните си нужди, 9 са процентите в Испания и Португалия, 6 в Ирландия и Германия. Именно Германия пък е страната, която се възползва най-много от силата на вятъра. Инсталираните вятърни генератори дават капацитет от близо 25 000 мегавата. Съединените щати са го докарали до около 20 000, съвсем близо са и испанците. България взема 34-то място с скромните 80 мегавата. Разбира се, що се отнася до най-голям източник на енергия за нашата планета, Слънцето е недостижим лидер. 174 петавата енергия под формата на слънчеви лъчения достигат Земята. 30% от тях рефлектират и се връщат в открития космос. Дори и съвсем малка част от останалите 70% да бъдат превърнати в електроенергия, режим на тока няма да има. Слънчеви колектори с подходяща клетъчна структура могат да доставят необходимото количество енергия за ежегодното отопление за всяка жилищна сграда в зависимост от потреблението. Изграждането на огромни фотоволтаични системи пък е на път да предизвика енергийна революция. Образно казано, въпросните системи трансформират слънчевите лъчи директно в електрически ток. Успехът на този енергиен сектор зависи до голяма степен от правителствената ангажираност. Като конкретен пример можем отново да посочим Германия, която прие национална стратегия за финансово стимулиране на производителите на електроенергия от възобновяеми източници като слънце, вятър, вода. Резултатът е показателен. От 100 мегавата през 2000-та година, в края на 2007, капацитетът на фотоволтаичната клетъчна система в страната е 4150 мегавата. Значи можело, но трябва желание. Биогоривата също са сочени за част от групата на енергийните източници на бъдещето. Особено актуални напоследък, те включват всички видове течни, твърди и газообразни горива, които се произвеждат от биологични суровини като слънчогледови култури, рапица, захарна тръстика, палмово олио и други. Предимствата: допринася се за спадане на вредните емисии въглероден двуокис в атмосферата, като в същото време зависимостта от петрола намалява значително. От друга страна обаче, отглеждането и използването на биокултури може да задълбочи и без това тежката криза с глада в световен мащаб, защото ще доведе до покачване на цените на земеделските култури. Масово изсичане на гори и опасно изтощаване на почвата са сред другите минуси. Редица минуси имат и заместителите на бензиновите коли, но все пак има сериозна вероятност в не толкова далечно бъдеще да караме автомобили на практика задвижвани с вода. Вече започна първото в историята серийно производство на автомобили с водороден двигател. За сега 4-местният седан FCX Clarity на Honda е достъпен за ограничен брой купувачи в Съединените щати и Япония. Компанията производител твърди, че колата на бъдещето е с 3 пъти по-голяма горивна продуктивност от традиционните автомобили. Лимитираното производство се налага най-вече заради липсата на станции за зареждане с водород. Пълен резервоар ще стига за 434 км пробег. И все пак, защо точно водород? Ами като основна част от водата, водородът е най-разпространеният елемент на Земята. И няма изгледи да свърши. 3 пъти по-калоричен от нефтените продукти и значително по-евтин, да не кажем безплатен. И не на последно място, не отделя вредни емисии газове. Основният проблем, който спира масовото използване на водорода като енергиен източник, е неговото безопасно съхраняване. Но вече има индикации, че тази спънка ще бъде преодоляна. Редица автомобилни гиганти пък се ориентираха към разработването на така наречените хибридни автомобили, задвижвани с система от електрически двигател и двигател с вътрешно горене. Всъщност, тези разработки са само крачка към напълно електрически автомобили. Непреодолим проблем за сега е липсата на добра технология за пренос и запазване на електричество.
Иначе универсалните електрически мотори могат да работят на прав и променлив ток и спрямо моторите с вътрешно горене са почти вечни при правилна употреба. Нямат нужда от особена поддръжка, нито от много масло, нито от гориво. Звучи прекрасно, нали?